Миналата седмица ви говорих за криптоскама на Логан Пол, CryptoZoo. Ако помните, чакахме 3 януари за официалното обращение на неприятния получовек, което може би въобще нямаше дори да получим, ако не беше безупречната работа на ютубера CoffeeZilla. Датата дойде и получихме обращение, което някак си успя да е по-малко дори от супер занижените ми очаквания. Логан Пол действително е абсолютно леке. За цялото време траене на 7-минутното видео, Логан не прави нито едно извинение, не адресира нито една от жертвите и не поема нито капка отговорност. Вместо това, буквално на всеки 20 секунди русолявия австралопитек прави различно становище, от което ми пада IQ-то. Главната част от аргументацията на измамника, ако въобще мога да нарека неадекватните му опити за говор аргументация, се свеждат до лични атаки по CoffeeZilla. Това е всеизвестна логическа грешка, наречена ad hominem – да атакуваш самия опонент, а не аргументите му. Въпреки че в един от последните си твитове от преди празниците Логан каза, че по принцип много уважава CoffeeZilla, натъртвайки дори, че наистина го има предвид, в видеото му всичко това явно вече не е фактор и е видимо агресивен и озлобен към ютубера, който изобличи измамите му. Поредно доказателство, че нищо, което Логан Пол каже, не е истина и няма никаква стойност или тежест. Като цяло, отказвам да давам на този инфантилен менчай от кой знае колко повече време в канала си. Просто държах да ви апдейтна по темата. Логан Пол твърди, че е невинен. Твърди, че CoffeeZilla е кофти журналист, който целенасочено изкривява информацията. Нарича CoffeeZilla и акаунта му Ефтин Драма канал и Ким Стара на криптото в жалък опит да го дискредитира. Нелицеприятният душбек също така прави всичко възможно да прехвърли вината на екипа на CryptoZoo. За капак представя изключително неадекватни доводи, видимо и смукани от върха на пръстите си тип. Като си толкова голям журналист, защо не разбра, че хората, които бях наел за проекта, са осъждани престъпници, а? Тотално игнорирайки очевидния въпрос в главите на всички ни, а именно, а като си знаел, че са осъждани престъпници, защо въобще си ги наел? Като цяло няма никаква логика. До такава степен, че буквално гледах няколко реакции на големи инфлуенсери, за да видя дали просто аз съм луд и за щастие не съм. Всички са изключително разочаровани от липсата на смислен отговор. И все по-убедени, че Логан Пол е едно от най-неадекватните, самовлюбени, делюжена парчета човешка смет, което е било запечатано на MP4 файл от години насам. Оставям го кратичко днес. Утре се надявам да се появи по-смислена тема за отразяване. Благодаря ви, че гледахте и до утре, както винаги, свински кур за Логан Пол и гъга.